29 Тревен, 2018 господово лето. Бърдник селото. И се качихме в кутията. Той период. Петре, ей! Ovako nešto niti imaš videno ništa, ама сега идемо да ти текнеш кой. Що е то? От Първата светска война креветчета преживят. Ovako nešto retko se nalazi. Знаеш što je šulje? Šulje znam. Evo, volim samo da odupim i da... Šulje ova? Никакъв поглед имamo, evo така. И пусти го, даш. Ами да слабнеш петявиш. Ке си изкачиш како Времето на neki ide колко ви да се... седи малко. То нямаш така. И го кревенчета. Не, то горе, не мисля. То горе, Гази. Мога ме чудите, И бардет. Здравей, да ви поздравя за на кутя домакинска от Бърдник. Мариовска кутя. Зажал напущена. И креничиня. Бистрия само дух. Опит. Тук е невестинска соба. Тамо невестите си бъдат по-богатите, има да посъд на соба, да не спи долу кай прасинята. Кога за да качето, знаме не? Кое кача? Едно носи едно Значи каче. по-богатите, които има. Кой има? О, ето може да си Соли. побудим се това. Ще го вземеш? Да не спиеш да се прасинята долу. Втория спрят. Оттърска се. Ще ще върнеш? Не, има видено давно. Качинята. Не можем ще да вземем. Да ти хвара тук шишки на данива. Танто за морето от шампанското. Айде тук. Долния спрат. Ще били животните, значи прасинята. Тук излягохме. Одовде десно. Чекай от тук да го сликам. Застани там си моята, застани. Каде? Десно? Свърти се. Соплеките кон она. Вака? Подврати се. Соплеките бе, свърти се. Вака? Кай жиц, кай дървата. Вака? Профил. Абе, инако соплеките ти велам, соплеките. Лево или десно, каже? Абе, вака соплеките. Ама лево или десно? Обрат. Вака? Така. Айде още малце. Води малце лево. Лево му е. Не е много. Те покрива левото. Това.